Не засаждайте домати преди да сте видяли това видео. Сега ще ви покажа какво слагам аз, от едно време знам от баба ми. Какво се слага, за да не гладуват доматите ви през цялата година. Правите дупка за засаждане и добавяте от тази смес, която съм направил. Ще ви покажа по-нататък във видеото какво съдържа. Има 3 основни съставки, които ще помогнат на растенията ви да са много здрави и силни през целия период на плододаване. Сега ще ви покажа процеса от началото до края. След като си направим дупките в земята, аз го смесвам директно в дупката. Сега ще ви покажа и този метод, който за мен е също еднакво ефикасен. Съставките всички са вътре, така че няма значение. Кой както му е удобно. Първата съставка, която ще сложим, е сода бикарбонат. Обикновена сода за хляб, която се слага около една лъжичка. Втората съставка е кори от яйца натрошени, които дават много калий. От тях също се слага около една лъжица. Дозировката не може да предозирате с това, така че не се притеснявайте. Добавяме сода. Содата прави почвата по-алкална и убива гъбички и такива заболявания, които може да съдържа в почвата, така че е много полезна. Третата съставка е пепел. Обикновена пепел от дърва изгорени. Разбърквам ги в дупката и е готово. След това може да заследите спокойно растението си, като сте сигурни, че то ще има първо калций, калий, магнезий и фосфор. Това са съставките, които ще ви предадат тези 3 елемента и ще направят много по-голям добива на растенията. Калия също помага за по-сладък домат, за по-силни корени. Содата също неутрализира почвата, pH-то и подобрява кореновата система много значително. Черупките от яйца отделят калций през цялото време на плододаването, защото се разтварят много бавно и имате през цялото време храна за растенията, калций. Това помага при върхоогниене, което се случва много при доматите, които нямат калций, не могат да го поемат. Така че също много помага при това заболяване при доматите. Ето сега ще ви покажа съставките, как ги смесвам. Понякога се правя смесен разтвор и с него се разсея и продължавам да сея. Отново показвам пепел, дървесна, сода бикарбонат и черупки от яйца сварени. Тези 3 елемента ще дадат много голям тласък на растението ви и ще подобрят значително растежа му и цъфтежа му. Така че аз всеки път ги използвам, когато сея домати, пепер също. И ще останете доволни. Може да ми пишете в коментарите след една седмица, след като сте сложили растенията, сте ги засяли и сте сложили от тези 3 съставки, как изглеждат растенията ви. Сега ще ви покажа още един метод, който правя. Сега тези 3 съставки ще ги съберем в едно. Ще ги разбъркаме. Добре. И тази смес вече ви е готова за всяка дупка, където искате да сеете. За да не го правите по-отделно на всяка дупка, вземате се сместа и сипвате се в някакъв съд и от нея, докато сеете, се добавяте в дупките. Не може да предозирате с тези 3 съставки, така че не се притесняйте за дозата. Няма опасност за растенията ви никаква. Ето и другия метод, който също става с сеялка. Забучваме, сипваме малко от това. Слагаме растението и го пускаме в почвата. И растението е готово. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. В следващото видео ще ви покажа други трикове.